Цветелина, дъщеря на Михаил. Годината ми е Севар, месецът Елем. Аз. Ти кой си? Георги, син на Божидар. Годината ми е Шегор, месеца ми е Сетем. Аз. Ти кой си? Тереза, дъщеря на Георги. Годината ми е Барс, месеца ми е Оту. Аз. Ти кой си? Катя, дъщеря на Нетко. Годината ми е Барс, месеца Ел. Аз. Ти кой си? Мариан, дъщеря на Нетко. Годината ми е Дилон. Месецът ми е Септември. Атина, излез пред. Аз. Как? Ставаш дума. Как? Пред мен. Така, тъй като много добре започна представянето си в школата, още със самото си записване, точно на днешния ден, който е военен събор, реших всеки, който с нещо е заслужил, който просто е положил добро начало на работа си в Богатур, да получи по едно оръжие, такова, каквото да речем няма и което ще му трябва, за което ще се грижи и за което ще отговаря. Първото оръжие, което получаваш от Богатур, това е бича. Заповядай за теб. Без страх. Аз. Виктор! Аз. Тъй като ти си още доста малък, а изкара един доста сериозен лагер воински, добре се представи на него и при демонстрацията накрая, решихме на теб също да ти подарим един бич. Ти вече изглеждаш като истински воин, като облекло и като оръжие, които имаш, тъй като само бич нямаш. Решихме и в този важен ден да ти подарим единственото оръжие, което ти липсва. Заповядай. Влез в страна. Раш! Веднага на една. Старите българи казват, че когато човек почине, душата му не отива веднага на една. Символ на техните прадеди. Това не е целият камък. Целият камък по възстановка е една огромна висока скулптура, която в момента няма. И която е имала почти човешки черти. Просто това я представлява. Човешка фигура, цяла човешка фигура. Която обаче не е запазена в горната част. Причината е била някъде 9 месеца. По изчисленията на основата. Останала е само основата.
наричат го черния камък. И също според геофизици, които са го изследвали, и раджи и състезисти, е засечено, че това е третото така особено магнетично място на Мадъра. Първото е самия конник, при който бяхме, второто е Слънцето, на което постояхте, под самия конник, и това е третия геомагнитен център. Особено силно е така магнитното излъчване точно на първия и около втория средищен